диплом и ще ме повишават. Обаче трябва да държа изпит за 8-ми клас. За 8-ми клас? Не сте ли малко голяма? На 23 съм. На 23 съм налага. Както и да е, сядайте, започнем да ви тока. Всека нощ, докато всички спят, ставам да пия млеко. Правя го в косъница и пак легвам. Дайте да го гледам. Подготвила съм география, история, физика. Спрете! Няма значение какво сте подготвили. Що ясно, тя всеки ги е подготвил. Искам да видя как се порисуване. Рисуване? Да. Ама за какво ми е рисуване в почта, а и нищо не си нося? Аз съм и вие. Ама не ми трябва рисуване. Всички цяло ще рисувате, а аз ще ви позирам. И това обичаха да ме изкарат. Защо само обувки сте ми Аз не нарисувала? мога да рисувам, не ми трябва. В почта никъде не ми го искат и затова ви казах, подготвила съм география, история, физика. Вие сте никакви при мен. Тя всеки ги е подготвил, с тях всеки идва. Важно е какво ще ви дам аз тук сега. Добре. Имаш... След като можеш да нарисуваш, искам да ме опишеш няколко думи. Заповядай. Нека видя какво ще ви мислиш. Няма да ти дам толкова. Май не ме помните. Идва да прати един човек. А вие ми затворихте вратата, точно по гласа. Моля, всичко ще направя, страшно много ми трябва този изпит и няма да ми повиша заради това. Каквото кажеш? Прочетете ми описанието все пак. Вие сте толкова грациозна и красива. По-изтънчена жена от вас в града няма никъде. И мястото ви въобще не е тук, а не къде да е, а в Холивуд. Да. Тук сте ме оправи. Толкова лесно да ви го дам. Всичко ще направя с всяка привилегия. Какво така? По-големи привилегии дори от кмета? Естествено. Все пак сте вие. Моля ви се, много ми трябва, страшно много. Работата ми зависи от това сега.